Светът беше изпълнен с хора, но и с насилие, жестокост, похот и зло. Бог погледна творението си и сърцето му се сви. Жалте, всяка мисъл на човека е зла. Ще сложа край на това поколение. Но един човек се отличаваше. Името му беше Ной. Той вървеше с Бога, когато целият свят бягаше от него. Бог му каза: направи ковчег, огромен, от дърво. Ще изпратя дъжд, какъвто светът не е виждал. Само ти и домът ти ще бъдете спасени. И Ной строеше 120 години. А хората смееха се, присмиваха се. Какъв дъжд? Никога не е валял. Луд ли си, Ной, ковчег в пустинята? Но в деня, когато ковчегът беше готов, животните започнаха да идват, по двойки, самички, по Божие повеление. И тогава Бог заключи вратата и започна да вали. Дъжд, капки, потоп. Реките преляха, земята се разтресе, хората бягаха, крещяха, но беше късно. 40 дни и 40 нощи, само дъжд. Светът измит, само ковчегът носен от вълните. Но Бог не забрави Ной. След потопа дъга. Знак на обещание. Никога повече няма да унищожи земята с вода. Ной не беше спасен, защото беше съвършен, а защото послуша, когато всички други се смяха. Ковчегът не беше спасение само от вода, а от безразличие, подигравка и бунт. Божият съд идва тихо, но сигурно. Когато Бог казва: построй ковчег, по-добре започни. Защото един ден вратата се затваря.